Добро утро, ученици! Сядайте! Знам, че не му уважавате. Така, и аз сега да ви препитам на бързичко, да видим кой знае какво четваме на трети клас. Бързо да се появи. Срамота! Хайде бе, отговорете бе, хора, какво? Как не ви срам? Тя тази спала. Боже, на къде отива днешната младеж? Да не знаете какво често ми напред няма какво да кажа. Здравейте на всички и добре дошли в предаването Научи, отговори и скажи. Вашият водещ Пълн Запрянов. В днешният епизод ще имате възможността да научите много, да отговорите на въпроси и да участвате в спечелването на награда от Yettel. Днешното предаване е дигитален образ и дигитален отпечатък. За нея ще ви разкаже моята асистентка Мини. Ти. Благодаря ви, Пълнчо. Дигитален образ всеки пост, снимка, коментар или видео, които качваме, изправяте някакъв дигитален отпечатък в онлайн пространството на телевизии. Например, пращам съобщение към чучелото, към втората асистентка, който е на снимка и край. Дори да изтреля писаното колко А сега гледаме за въпросът ни. Каква информация може да бъде следена чрез дигиталния ви отпечатък в на котките във вашата домашна колекция файлове. Или в вашия любим цвят на обувки, който сте избрали през последните 5 години. Правилно в коментар, за да имате възможността да спечелите награда. Какъв е тоя замък, бе? Аха, здрасти. Едно кафенце ще искам, експресо, ако може късо. И една минерална водичка. Това е Ергена. О, той е Ергена ли? Какъв е Ерген, бе? Оле, мама си мисля, че си келнера, бе. Тъй като те облякам, ти ми ядеш. Здравейте на всички, Ваня се казва, на всички Иван. Накратко ми видя Иван. Няма да кажа че може да има много години. На колко години съм? Как така се питате на колко години съм? Дама не се пита. Кой да ги пише сценарий, бе? Ще закосвам тука. Оня да има страшна. И аз така не. Пита платено, бе. И тук ми викат Ерген, ще избираш. Трябва 20 лева, мамо, излизам. Георги. Оле, край! Какво направих пък сега? Сигурно пак ще ми вика за нещо. Къде отиваш? Ами, излизам с приятели. Аха. А ти календар имаш ли, бе? Да, на телефона. А това с календар поглеждаш ли го изобщо? Оле, 8 марта. Сега сгафих. Честит празник, мамо. Аха, честит 8 март, след дъждата чулка. Поредна. Снежето си праща огромен букет в месенджера, да, от нейния синкове книжа. А ти и баща ти ви календари не ползвате, направо нямам думи. Изчезвай ми от главата и не искате да днеска изобщо. Айде! Здравейте, госпожо, има въпросите. Оле, нима снимай, бързам. Ама, госпожо, чакайте! Останете до края на видеото, за да участвате в видеото. Госпожо, ползвате ли социални мрежи? Хеч не им разбирам на ползвам. А знаете ли, че социалните мрежи имат филтри, които пазят непълнолетните от неподходящо съдържание? За пръв път чувам. А знаете ли, че неподходящо съдържание може да е изображение, текст или видео, което е забранено за хора под 18 години? Можете да го срещнете и под формата на фалшива информация. Затова е важно да посочваме реалната съдържание на социалните мрежи, където филтрите ще ни предпазят от всичко, което е неподходящо за възрастта ни. Това вече го знам. Оле, изхървах се автобус заради тебе. Ама госпожо! Добре. А сега въпросът ми към вас, гледате. Какво е неподходящо съдържание за деца и тинейджери? А. Рап песен с неприличен текст. Б. Анимационен филм. Или В. Образователно видео за урок по география.
Отговорете правилно на въпросът ми в коментар и може да спечелите награда от Yettel и кампанията Digital Scouts. Давай, заминавай, бе. Ама мини през майка си те, тъж първо. Ама не пускаш, нали? Бе, заминавай, бе, не ма занимай с пустоти. Гледам си мача. Я ли бе, вкарайте един гол, бе? Георги! Накъде да, момченце? Ще спя в Сашко. Какво? Да спиш от Сашко ли? Че кой те е пуснал да спиш от Сашко? Ти ме не питал ли си? Тати ме пусна. Баща ти! Кога те е пуснал баща ти, бе? Що не съм чула? Няма такива работи. Ама... Не е ли важно моето мнение? Няма да ходиш никъде. Ама аз баща на Сашко. Изобщо не ми говори. Никакъв Сашко, никакъв Машко. Утре ще купаем лодото. На баба ти и дядо ти трябва да ми помагаш. Заминавай горе в стаята си. Че спяло Сашко. Прескрив макарона. Стига с от тях. Ола на Рени Солнце забави. Става слоу работата и викам на фаст да ги свърши нещата, че после да съм фри. Да, Амти, how are you? Как ти правиш? Oh, hello. Какво да drink? One coffee, no sugar, thank you. Small coffee, yes, thank you very much. Си English teacher е много hard да ти кажа. Не се оплаквам, не се оплаквам. Заплата е very голяма, но работата е a lot. Oh, thank you. No coffee? Как no coffee, бе? Ага, Снежо, накъде си тръгнала толкова срано, ма? Оф, Борислав, какво да ти приказвам? С нощи в 11 часа ми сервира. Естествено, че утре в училище ще ли да готвят салата, моля. И съм тръгнала сега по никое време. Гледай колко часа. Да издирвам по магазините телефонистки тестени. Ма ни думай, ма. И на мен с нощи Георги ми дигна кръвното, че му трябвало българ за тратор, моля ти са. Бе ги мажи се. Не стига, че се сетят по никое време, ама им затрябвали някакви неща, дето да и така с магическа пръчка да им се доставят. Ма да, ма и то някакви скилиферчни, то ми писна вече. Ей така, от раз ставам аз и ми се намира Еми, айде сега, да се води тогава, че време не остана. Абе, Георги! Какво правиш ти, момченце? И аз ги мия. Ама защо използваш толкова много зеле? Нали ти казах, че с една капка е достатъчно да измиеш всичко? Какво ама? Човек да не те накара нещо. В тази къща всички тъпите. Аз за това съм купила този препарат от Фейри, защото мога да измия до 10 000 чинии с него. На ден цапате по 10 чинии. Оле, ама ти с гореща вода не миеш се. Няма нужда да миеш с гореща вода. С Фейри може да се мие с по-студена вода. Да, тъкмо, да спестим някой друг лев от сметките за тока и вода. Хайде, продължавай да миеш, не се мотай.